Тъй. Здравейте хора, аз съм Слей. Това е един епизод, в който ще покажем няколко факти за Майнкрафт. 1, 2, 3, 4, 5, 6 факта. Това много време го стрях. Семета, нека да започваме с първия, който намерих. Който е, че водата стига най-много до 8 блока. Ето 4 съм изкопал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, майса бе, 8 и на 9-я вече спира. Ето. 1, 2, семета. Да видим. 1, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 4. Да, 8 са точно. И на 9 тази вода вече спира. Затова, ако си правите спаунер, това ще ви послужи. Този факт. Следващия факт е за Хъска и Стрей. Те са новите мобове от 1.10. Много отдавна. Ето, както виждате, Хъска не гори. Но, ако спална сега един Стрей, той ще почне да гори. Не знам как става Хъска да не гори. Сигурно е, защото от пустинята пак онзи от това, ама не знам, защо ми лаги също така. Сега ще взема една диамантена брадвичка, защото че е супер силна, за да ги спука. Мирка е, бе! Аре, бе! Вау! Сега ако взема... стана. Виждате, Стрея гори, пак Хъска. Чакай, ако сложа смайт. Умря. Това е втория факт. Сега да минем към третия. Както знаете, емивола се чупи когато падне. Но не като падне от един блок. Не като падне от 2 блока. А като падне от 3 блока. Какво? Трябваше от 3 блока. What? Ама аз го изпробвах и стана от 3. What? Я сега да видим. Мамо! Колко блока тогава? Един факт се провали. Не, но аз го пробвах. Колко ли е станало? Чай да вземем това кавърстон. От 5 ли? 5 блока ли? Че аз не съм много сигурен. Аз даже щупих и емила. Чакай. 5 ли са? Да. Моля, това не ми се връзва. Айде, факт се провали. Добре, значи от... Не знам, но... емила не се е чупил толкова блокчета. Явно. Добре, това е хубаво да го знам. Следващото нещо е Сендер Кристала, че той не може да слага на някакви други определени блокове, а само на такова. Само на бедрок. И сега гръмнах супер много работи. След това той слага само на бедрок. Той не чупи нищо.
когато гръмне също така. И това е четвъртия факт. Този факт е за Game Mode 0. Game Mode 0. Ако вземем тия работки, направим стак фойерверки, и направим 3 стака фойерверки. И вземем тази елитра и се качим. Чия сега, вижте, че избухват. Аз на оцеляване имам, че такива дето не избухват. Вижте какво става, когато полетя. И избухнат. И че фойерверки избухнат. Защо ме страх? Ето. Ето виждате. И че ако гръмне, ето, тя ви взима демидж. Което е много тъпо. И даже когато паднете, ви взима демидж. Затова сега тя ще ги хвърля тук. Опс. Сега да ги метнем. И елитрата. Не, с елитрата ще си остане. И да направим това. Време, моде. Едно. Че става нощ. Ето го. 3. Това е петия. Сега ще се остана с елитрата. Видях, това е супер тъпо. Че с фойерверки. Което на мен лично не ми харесва и не виждам защо са го направили така. Но последния факт за този епизод беше супер малък, е, че това копче ръто няма да ви изглежда така, ще ви изглежда малко ра. Ето така. Ето така. И не се сетих как да го направя, затова направих и така. Ако намерите това копче, на което пише едно нашето С, едно Ц или Ц, Т, Р и една чертичка, ще видите, че ето, аз сега ще го натисна. Вижте, нормално ходене. Това е нормалното ходене. Вземи си яйцето, бе. Чай. Зомби! Учи го! Учих 2 пъти коня. Добре, да махнем тия работи. Иначе сега ще го натисна. Нормално ходене. Това с това копче ходенето. А ако натисна и спейса, заедно вижте колко и вижте колко блокчета скачам. Много са. Я да видим, ще прескоча ли 4. Ще видим и сега. Направя и така. Тюк. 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 И тук ще направя 1, 2, 3, 4. Това са 3 блокчета. Значи така, през 4 блока да скоча на 5. Трябва да се засиля. Ще видим дали ще успеем. Може и да стане. Опа, защо пиша Game Mode? Опс. Добре, май... почти. Чакай. Ех. Но, видяхте ли колко обаче много скача? Чакай. Тук щупя това локче. О, бях супер близко. Да, много скачам с това копче.
Затова може да ви послужи на джъмпове. Но внимавайте с засилката, ако е един блок. Нали? Но да, това е всичко от този епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. Самите факти. За Емвила не знам колко блока че трябва за да го щупиш, но сигурно са доста. Защото както видяхте, даже от 5 не се щупи леко и така. Видяхте. Не се щупи даже и една пукнатина. Така. Така. Ето така. Ако виждате, даже не се и пукна леко. А вижте как трябва поне да се пукне от толкова много блокчета. Я да видим. Ето толкова. Който е най-щупения Емвил и той колко може да се използва. Много ме иска супер много левели май. Не знам каква е разликата. Дали се чупи или не, но е тъпо. Но аз ще вляза в сауната. Не. О, колко е приятно. И да, хора, надявам се този клип да ви е харесал. Фактите също. Аз бях Слей, абонирайте се, дайте по един лайк. И хора... О! Така огъня не се вижда. Чакайте. Това пак е факт. Явно са 6. 7 ден. Огъня не се вижда, само че с броня. Огъня така не се вижда, което е супер странно. Но все пак, хора, надявам се да ви е харесал. Аз бях Слей, абонирайте се, дайте по един лайк и довиждане.